Оранжерията поемаш ли я под шефство с зетя? И кога ще има продукция? Продукция на Винпалас да има твоя оранжерия. Тук хубава, стабилна, гледай как е направена, ама то чудо. И хубаво се проветрява, тук е отворено. За 1 май няма нужда за други врати. За 1 май, тук, ту и нещо, ще трябва да се наполее хубаво и ще дойдем с баля с гара, да го надигаме, да омекне, малко да се обърне земята и тогава вече ще докараме 2 реда. А тук едната цема по 3-6 корена краставици, тук ще има домати розова магия, биловско сърце, само български Ти сорти. доматито, като го сеш ли, го солиш или като се нареже накрая? Като се нареже, ще се соли. Едно домати, тук като не е работено, ще стане по кило, от кило и 200, от 800-900 до кило и 200. Щом тази земя не е работена, не е заразена, ще стане. Пък и южна, Припекова,